Европейския съюз плавно очаквано прелива в Съветски съюз. България участва в един съюз, който става все по-странен, все по-невъзможен, все по-абсурден. Имам предвид Европейския съюз, който вече почти не функционира. Шаните джендери убиват европейската идея. Задължително вакциниране с игране на хоро могат да въведат, ако искат. Когато те решат, че всички трябва да караме тротинетки, всички ще караме тротинетки. Преди имаше пионерско знаме, българско знаме, съветско знаме. Сега няма пионерско знаме, но има европейско знаме на мястото на съветското. И никаква друга промяна. Напротив, резък спад надолу. Те ликвидират идеята за Европейския съюз, като унищожават в него работните места, между другото унищожават и свободата на словото. Това е толкова иронично, че ако не беше тъжно, щеше да е смешно. Нямам нищо против Европейския съюз. 33 години на Живков, ние скоро горе-долу станахме 33 години демокрация. Рушиме, крадеме, унищожаваме и сме стигнали дъното. Тези хора се върват ударно, силово към болшевизъм, комунизъм. Ще има мусакалци кълци и ребарца от хлебарки. Ние живяхме в подобен режим и нямаме никакво намерение да го правим отново. Извинявай много, ама естественото нещо е пазара. Всичко това, което в момента се случва, не е естествено нещо и е нов, чист американски комунизъм. Един ден това ще се преобърне и ще имаме все пак що годе някакъв нормален пазар. Нормален комунизъм. И за целта това да се случи, периферията. Кое беше смешното в нормален? Нормален комунизъм. Периферията има нужда от спешен бунт. Пълен булшит! Що ме карате тук да ви дебънквам опорките сега? Не знам. Каналът Чефо вече има две деца. Чефо подкаст и Чефо Moments. В първия канал ще се качват само подкастите с най-интересните хора в България, а в Чефо Moments само най-интересните моменти от най-интересните хора в България. Абонирайте се и за двата канала, ако харесвате проекцията едно на едно, а тук в канала Чефо остава сатирата, забавата и ще бъде както едно време. За реклама в канала на ваш продукт или услуга пишете на cheforoma@gmail.com, а ако ви липсва водещ на събитие, конференция или празник, аз съм вашия човек, пишете пак там. Братя и сестри, да ни е честита победата на Байви Тръмп. Будната българска общественост се вдъхнови и нейни най-видни представители отправиха ободряващи и извисяващи послания към новоизбрания американски президент. Меджи, какво би ти казал Тръмп, ако ти се обади? Влади, ако господин Тръмп ми се обади, той би ми казал: вие от новото начало сте best of the best. Защо? Защото понеделник всички сме на протест. Сме безгрешни, но сме истински. Обичаме и тези, дето ни нападат. Трябваше да го изпея, защото иначе Васко ми демонтизира клипа, мамка му. Какво беше това? Оставям на страна тази еклектика в кадра, в която лирическият герой напомня пригладен тираджия на първа среща, нали? Ама мейди, когнитивният дисонанс в съжденията ти пере яко, брадаре. Вие от новото начало сте best of the best. Бай Тръмп вече отлично ви каза, че сте best of the best, защото, както припомниха Бърт БГ, неговият подпис стои именно на глобалния закон Магнитски и санкциите към ти знаеш кой. Иначе вие си бъдете истински, ма не сте и безгрешни, очевидно. Освен Меди. Меджи. Друг одобрителен и ярък възглас озари тъмнината в българската демокрация. От движение Камко, брат, поздравяваме Доналд Тръмп за победата. Честита победа, господин президент! Честита победа, господин президент! Тази победа е символ на светлината, на надеждата, на края на войната, на мира световен мащаб. Тази победа е символ на вятъра на промяната, световната политика. Но този вятър на промяната мине силно, мощно и през България. Да живее България! No! God, please, no! Да живее България! Това видео нанася тотална амалгама в душата на изстрадалия суверен. Дори не знам какво казах току-що. Аз вече си представям разговора на сутринта преди тази продукция отвъд родните стандарти за филмово изкуство. Братя, тази вечер ще се съберем с качулки и факли в гората. Да, главатарио, кажи какво ще правим. Да тричаме кучета, да тричаме джендари, да горим на клада евроатлантически влогари. Не, нещо много по-радикално. Ще честитим победата на Тръмп. И ще го качим в TikTok.
Хубаво е все пак да отчетем, че трудът на тези горди балкански лъвове е генерирал точно 0.00000 единици брутен вътрешен продукт за родината, което, както знаем, е и най-отличителната черта на шкембе патриотизма. Да живее България! Да живее България! Така, enough, суверен! Няма да ви говоря за срещата на патриарха ни с хора, които изглеждат като всякакви, но не и като фенове на молец. Нито това, че Ивелин Михайлов предлага масаж на Елън Мъск от негов подчинен в платформата X. Пристъпваме към това, за което сме се събрали. Дисклеймър, заглавието на видеото е просто кликбейт, защото приликите между Европейски и Съветски съюз са точно колкото тези между Гуен Стефани и Шри Рави Шанкар. Разбира се, че между двата съюза няма нищо факин общо, затова поправям името на видеото. Инструкциите на КГБ към шкембе патриоти, чебурашки и най-обикновени службогонци са да се налага под път и над път. Наратива ЕС се превръща в СССР или вече по-амбициозното ЕС е равно на СССР. Разбира се, това минава метър в някои дезинформирани прослойки и ги захранва с омраза към Запада, цивилизацията и всичко, което се бори с настъпващия от изток Мордор. Аз обаче пак цакам лошите на Бескос, представям ви топ 5 разлики между Европейския и Съветския съюз. Европейският съюз има икономика на изобилието. Съветският съюз има икономика на нямането. Няма по-добър цитат от този на Чърчил, че порокът на капитализма е неравното разпределение на благата, а на комунизма равното разпределение на нищетата. Главната разлика тук е, че икономиката на Европейския съюз е пазарна, а на Съветския планова. Икономическият растеж на Европейския съюз се диктува от постоянното търсене и предлагане на стоки и услуги на свободния пазар. При гениалните чебурашки е действала друга схема. Плановата икономика е като дай тук за следващите 5 години да произведем 2 милиона тенджери. Ма има ли търсене за 2 милиона тенджери, никой не го брига. Някой може да иска тиган, друг да иска тава за печене. Няма такива неща. Имаш тенджера и то. Това се е произвело. Плановата икономика на комунизма е доказано издевателство над населението, принуждаващо го постоянно да няма. Другарят Сталин по време на колективизацията на стопанството в Съветската империя си реч вземаме тинивата и я даваме на държавата. През 32 и 33 се случва нещо показателно. Измират над 5 милиона души от глад. Над 5 милиона една България. И дори да погледнем нещата от по-нова перспектива, те никога няма как да са на страната на плановата икономика. Карта на БВП-то от края на студената война показва именно това. Държавите от източния блок са произвели в пъти, повтарям, в пъти по-малко от тези в западния. Имахме заводи, строяхме, изнасяхме. Ами Янко. При плановата икономика се получава все по-голямо задлъжняване, докато накрая балонът не се спука, Съветският съюз не фалира и не се разпадне, а желязната лейди Маргарет Тачър да възкликне с вечния цитат, че на комунизма рано или късно му свършват чуждите пари. Въпреки лошите тенденции, безспорно огромните проблеми пред континента в Европейския съюз, все още са събрани най-богатите, уредени и цивилизовани общества на планетата. А аз ви гарантирам, че ако пусна с една машина на времето, който и да е млад човек в СССР, примерно през 70-те, той ще си посегне на живота от толкова нямане наоколо. Именно за това западната стока във всички съветски републики е била в култ, а великият Георги Марков го е описал прекрасно в своите задочни репортажи. Мисля си, че българският глад за притежаване на западни вещи може да се сравнява по острота и популярност само с глада за пътуване през граница. Впрочем, двете неща са свързани, защото една от главните причини за пътуване зад граница е именно снабдяването с западни вещи. Така че след около 30 годишно строителство на комунизъм, българският народ се оказа пленник на вещомания. Нещо дълбоко чуждо и неприсъщо нему в цялата му предишна история. Пропагандните видеа от СССР или Народна република България, които ти разказват за живота от едно време с ведри мелодики и нахилени хора, всъщност ти продават една утопия, която никога, никъде не е съществувала. Точно както джуджето ти продава борба с нацизма и те мобилизира на фронта, за да гинеш рамо до рамо с добрите, винаги поздравяващи момчета от Вагнер и силно повлияните от продължителна мозъчна лоботомия войски на Северна Корея. Европейският съюз разширява своите територии с преговори, Съветския съюз с танкове. Първо, членството в Евросъюза е абсолютно доброволно. Всяка страна се е присъединила, защото тя иска, не защото са влезли маршируващи в нея. Второ, можеш да напуснеш когато пожелаеш. Брекзит.
се случи. От останалите членки към момента обаче никоя не е изразила намерения за напускане. Защо ли? Защото Съюзът е гарант за свободно придвижване на стоки и хора. А както се досещате, това е гарант за мир. Където има търговия, има келепир, има мир. На хората им се правят кинти и им се живее спокойно, не им се денацифицира. Въобще да говорим ли за доброволно напускане на държава или провинция от СССР или Руската федерация? Искате ли? За Съветския съюз най-показателни са събитията от Пражката пролет. Макар и да не е част от СССР, през 1968 Чехословакия недвусмислено показва, че иска курс към демокрация с избирането на Александър Дубчек за главен секретар на тяхната компартия. Човекът опитва малко да промени курса към по-недебилност, ама му се изсипват на главата от 5 до 7 хиляди съветски танка и от 300 до 600 хиляди войници от 5 страни членки на Варшавския договор, включително нашата. Обират му перките. И отново да боравим с примери, сегашният премиер на Унгария, Орбан, е евроскептик, да не кажа нещо друго, нали? Ако Евросъюзът беше съветски, още с избирането му цялото НАТО щеше да завладее Будапеща, а това видимо не е станало. Нека обаче да сме снисходителни за пореден път и отново да дадем шанс на Русия да блесне като по-свободна територия от Европа. Уви, в периода 99-2000 година Москва изравнява с земята града Грозни, столицата на Чечня. Десетки хиляди цивилни са избити. ООН описва Грозни като, цитирам, най-разрушеното място на земята. А причината? Руската провинция Чечня иска независимост от Русия. Ти да видиш! Но във встъпилият президент Путин показва размах и гърми жилищни сгради с цивилни, точно както сега го прави в Украйна, поради огромната възможност от домино ефект. Ако Чечня се освободи, това значи и други провинции като Дагестан или Татарстан да си го помислят. В един обратен свят Евросъюзът щеше да настройва руски провинции да напускат Руската федерация, а Руската федерация нямаше да настройва еврочленки да си бият към шика. Истински се дразня, че гледаме прекалено дълго тези мемета, персонажите Good Guy Евросъюз и Big Male Toxic Alpha Performance, сиреч оня с ракетите от изток. Какво ще ти кажа? Едно е да си добър, друго е да си балък. Прави си извода. Аз балък ли съм? Като цяло ти говоря. Вместо да отида на чоготека, да се удавя в леки жени и водка, да завърша вечерта с голям дюнер с много люто, на който да му изпия сока така от турбичката накрая, да платя после 40 лева за копърка от студентски до вкъщи и накрая вечерта да завърши с отчаяно финално слайпване в Тиндър в малките часове на нощта, вместо аз да си живея живота като всеки уважаващ себе си 31 годишен ерген, аз съм седнал да дебна орда хипокрити, да си създавам врагове и да губя спонсори. За пореден път се занимавам с чебурашки само заради вас и само заради вас и само заради вас, така че ще ви замоля, платете ми вредни. Подкрепете продукцията в Revolut, PayPal, Patreon с YouTube бутона Thanks, има линкове в описанието. Уви, хладилникът не се пълни само с браво, брат, много яко видео, супер. В ЕС граници няма и всеки пътува почти навсякъде без паспорт, а Съветския съюз може да го напуснеш на най-буквалният пример за ползата ни от членство в Шенген е това, че опашки на кулата, когато отиваме на море в Гърция, няма да има. Шенгенското пространство е един от отличителните белези на Съюза и една от съществените ползи за неговите членки. Да си цъкаш където, колкото поискаш. Почнах като Тръмп малко, няма граници. И от това можем да спечелим повече ние, защото ние ходим повече натам, отколкото западноевропейци към нас. В Съветския съюз за сметка на това много мърдане няма. Всяко пътуване е строго контролирано, да излизаш оттам, не си го и помисля и ще ти гърмят в тила, като стой та гледай. Границата на СССР се е пазила в обратна посока. Не от хора, които искат да влязат в държавата, а от хора, които искат да излязат от нея. Не съм чул за такъв мазохизъм някой да иска да влиза вътре. Сега какво означава това? Това означава страхливост. Говорейки за граници, случайно попадам на господин Станислав Стоянов от Възраждане да изразява позиция за охраната на нашата граница в канала на големия български дисидент Мартин Карбовски. Вижте, дори българската армия да е на българо-руската граница, аз мисля, че това е предпоставка за конфликт. Всяка държава има правото да охранява своята граница, както намери за добре. Ако прецени, че с своята армия може да го прави по-добре, тя би трябвало да има пълното право да го направи. И това е нашата позиция. Не виждам защо България да не може да използва своята армия, за да охранява
своята национална територия. Така, първо, 35% по-малко кандидати за курсанти заради вашите измишлотини, че български войници ще се пратят да воюват в Украйна. С какво точно ще я пазим тази граница самостоятелно сега, като дори ние не можем да си напълним поделенията, бе, приятели? Не ми е много ясно. Второ, организират се съвместни обучения на български войници с части на НАТО за подобрение пазенето на границата ни. Съответно, далеч по-ефективна охрана на границата ни с Турция би била в комбинация с отбранителния съюз, в който членуваме. Той да не ти е лейбъла на песнята «Сам съм си рекърдс». Абревиатура СССР, by the way. В Европейския съюз всеки е европеец, но на първо място е българин, чех, испанец. В СССР всеки е съветски гражданин, а на първо място руснак. Пропагандно видео перфектно описва желанието на СССР да те асимилира, съветизира, да ти потъпче индивидуалността и да те превърне в зомби с мозъчен фалит. Можно мне вас поцеловать, товарищ Сталин? За все! За все, что вы сделали для нашего народа! Для нас! Мира и счастья всем вам, друзья мои. Мисля, че пометнах. Видяхте ли оня пич, който беше на крачка от инсулт? И внутрь Сталин! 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 Ти си чипиран! Сам си се чипирал. И ти вече оттам нататък си наркоман. Тост маняк, ако беше в днешния век, щеше да честити победата на Тръмп с факел в гората. Аз съм убеден. Да живее България! Актьорите, приличащи на някаква особена симбиоза между пластелин, восък и тежко пико, изобразяват перфектния гражданин на Съветския съюз. Ниди фанатично копеле, което като види Сталин и поведението на тялото му започва рязко да напомня фентанилов наркоман от Сан Франциско, който точно се е зарадвал да види дилъра си с новата стока. Не мога да го кажа по-добре от желязната лейди. Socialists don't like people to do things for themselves. Socialists like to get people dependent on the state. You'll never build a great society that way. През всичките си години на съществуване Съветският съюз е налагал яростна политика на асимилация, съветизация и претопяване на различните малцинства и нации в неговия състав, иначе казано русификация. Добър пример е Украйна. По времето на СССР там се е налагал руския като задължителен в училищата, за да се намали влиянието на украинския. Извършвало се и силово заселване в зони с повече малцинствени групи, за да може те да се претопят. Например, в прибалтийските републики. Същото е и днес у нас. През последните години бяха закупени много имоти от руснаци по българското Черноморие. И това не се прави от много голяма любов по шопската салата. Това е държавна политика на Мордор по създаване на анклави и русифициране на чужди територии. Европейският съюз от своя страна е точно на срещуположния полюс. Никой не иска да ни превръща в немци, французи и италианци. Никой. Норвежци не се засилват силово у нас. И да, мигрантски натиск има, но това е съвсем друга тема, без връзка с предимството на това, че никой не иска да се друсаме като човек, ударен от токов удар при вида на Урсула фон дер Лайен. За бога, пичове, мотото на Европейския съюз дори е единни в многообразието. Например, на монетите и банкнотите на еврото са изобразени природни забележителности и видни личности на всяка държава членка, която използва единната валута. Когато приемем еврото, това ще е и шанс за нас да промотираме Мадарския конник, белоградчишките скали или дори Чалготека в студентския кощем, защото тези неща ще са физически в портфейла на много европейци. В Европейския съюз има 24 официални езика, включително българския. В Европейския парламент, понеже съм ходил да ви кажа, има информация, табели и турове на отделните езици на всички тези 24 езика, включително българския. Всички дебати в парламента са преведени на тези езици, включително българския. Това е идеологията на Съюза. Всеки европейски гражданин да е равен с останалите, никой да не е с по-малки права поради езикова бариера. И тия чебурашки ще ми обясняват, че ЕС е равно на СССР. Аре стига! Мамини пропагандаторчета сладки. Просто не се спря. В Европейския съюз свободата на словото е основна ценност. В Съветския съюз
основна забрана. Личности с безспорни качества и популярност, като моя приятел Устата, Мартин Карбовски и други контент креатори от другия балон, постоянно афишират колко биват заглушавани, несвободни, тъпкани и прочие и прочие. Защото бях свободен през 90-те, с всичките му екстри и отвратителности и с всичките лоши резултати, сега вече знам, че не съм свободен. Просто страхотен парадокс има в тези юнаци. Те хем ти казват, абе хубаво беше едно време, хем, ама то сегашното робство е като миналото. Кое е последно, че ни му е във фана? Не е ясно защо господин Карбовски, който кове образа си на неотказващ се прокуден противник на властта, често носи в предаването си тениска с розов надпис Сталинград. Значи тук имаме борец за свобода на словото с тениска с име на град от империя без свобода на словото. Батко, ти ако се върнеш в тези години в Сталинград, а даже сега да отидеш и да започнеш да говориш колко ти потъпкват свободите, аз ти гарантирам, че ще мъкнеш камъни до откат в някой голак. Другият вечно цензуриран, вечно преследван и гонен е господин Волгин, който също вече има свой канал с опозиционерското име Абсолютно свободно. Толкова е потъпкван, че има 50k в YouTube за 5 дни. В контекста на видеото Бат Волгин е човек, който носи тениски на СССР, което ни най-малко не прави разлика с тениска на Третия райх. Имате възможност да чуете неща, които няма как да ги чуете по официозните канали на българските телевизии, защото по официозните български телевизии може да видите само официозни коментатори, които говорят единствено правилните, разрешените неща. Моля ви се на колене, просто аз физически ще взема ви се замоля така. Направо ще се кача така на бюрото. Наистина, това ми е начина да ви се помоля. И искам така да ви кажа да отидете в Мордор и да направите един YouTube продукт такъв като този тук и да изказвате мнение различно от това на властта. Моля ви, просто на колене ви се моля и да се върнете после да ми кажете как е. Дай ще ги издритам аз. Комо е по-силно, дай с левия крак, комо така ги нагласа на някой стълба. Едно време стените в Народна република България и СССР са имали уши. Доносници, ушеви, хора, които само те дебнат да кажеш нещо против властта и да те изкажат на госпожата. Но отново да кажем, че да сравняваме свободата на словото в Европейския и Съветския съюз няма да е толкова меродавно за това да вземем днешна Русия. Кои директори на европейски корпорации така мистериозно се самоубиват от 11-я етаж? Кои опозиционери в Европа ги убиват в концлагер отвъд полярния кръг? Кои опозиционери в Евросъюза са тровени с новичок? Кой опозиционер в цивилизована държава от Съюза ще тръгне да ти прави преврат с танкове, ще се спре и след 3 месеца ще му се случи случка? Ама то в Запада има кенсъл култура. Не, спокойно, в Мордор така ще те канцелират, че и близките ти няма да знаят къде си. Осъзнавате ли какви две отделни планети са това? Форма на цензура в някои държави от Европейския съюз несъмнено има. Съюзът има своите проблеми и не е перфектен. Ляв екстремизъм има. Десен екстремизъм има. Но именно защото свободата на словото е висша ценност за европейската цивилизация, несъмнено от която са и българите. Ние имаме свободата да посочваме неща в управлението, които не ни харесват, дори да критикуваме, без да има последици за нашия живот. Да сравняваш Европейския и Съветския съюз, по което и да е направление, е като да сравняваш боксовите кариери на Джейк Пол и Майк Тайсън. Има една невидима сила обаче, която иска да ни убеди точно в обратното, че ЕС е равно на СССР. Тази невидима сила за мен е ясно видима. Нарича се опортюнизъм. Инфлуенсърите на наратива, че Европейският и Съветският съюз са едно и също, са ми то един прозрачни. Някои от тях може и да си го мислят наистина, но чрез бълващите опорки усти на мнозинството се прокарва дългата ръка на Мордор, чието най-смели мечти несъмнено включват пълно възстановяване на съветската сфера на влияние, фигуративно възстановяване на Съветския съюз. Не казвам държавата, защото държавата България все още се управлява от агентурата на БКП и техните производни, но докато народът на България не започне да противодейства на цялата хибридна гняз, която ни се изсипва на главите, не е далеч моментът, в който ще се върнем обратно там, където вече сме били 45 години. Там, откъдето всичко читаво, мислещо и можещо иска да бяга. Целият ни народ, а не само голямото добро утро от центъра на София, трябва да се научи да различава факт от неистина, опорка от собствено мнение, купен от независим влогър. В противен случай нафталинови скелети от гардероба ще продължават да мътят главите на младите, ще кажеш първите ще живеят тепърва,
а вторите с единия крак при Свети Петър. Ще кажеш, че след 20 години първите ще живеят в тази държава, а не вторите. Борбата продължава и няма да спрем, докато не станем Best of the best. Best of the best of the best. Хайде, нема нужда. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао! Това видео е коствало дни работа на екипа ми без реална възвръщаемост от спонсор. То се прави на мускули, защото за дебилизма трябва да има отпор. Ако искаш подобни видеа да са регулярни, Revolut, PayPal, Patreon, YouTube бутона Thanks. Айде. Това като оня стария тъпия виз за Съветския съюз, нали? В Съветския съюз се чака 2 години за кола. И съответно купувач отива в автокъща, избира си от един каталог от 2 модела. И казва на края на продавача, избирам този модел. И продавача ми, добре, след 2 години е готова. И купувача, ама сутрин или след обед? Какво значение има? Възкликнал продавача и купувача ми, защото водопроводчика ще идва сутринта и... Да, не може да не е толкова тъп.